аз съм Марин БГ. Ще направим клип за Майнкрафт епизод 3. Може би 4. Сега си пускам някой герой. Ще бъде Стив. Сега ето моя свят. Гледайте, направо ще ви побъркам. Ще правя под земята нещо. Ще изкопая всичко. И след това всичко ще направя като барлог. Само трябва да сложа неща. Трябва ми кирка. Трябва ми за нощно виждане. Твара, да пия. Да изкопая всичко, което трябва да направя. Видяхте ми лицето, много беше хубаво, нали? Трябва правих клип с Clash карти. Сигурно сте го гледали, защото не съм го окачил. Защото не ми става. Това. Приятели, не знам, защото не знам какво да кажа. Сега копая големо да бъде. И след това трябва да сложа много неща, много направо се разцепа от работа. След това ще го пратя в интернет. Гледайте ме, аз съм MariBG, т.е. Мартинетков. Просто така ми е написано на това. За това. Гледайте клиповете на братовчет ми. И се абонирайте за него. Защото неговите клипове са много хуй. Има един негов клип, който е супер Magical Chest. Много готино. Защото аз никога не съм си мисля, че на мен ще ми се падне Magical Chest. То ми се пада само Magical Chest и Giant Chest. Това два пъти ми се падало Magical Chest. Само два пъти. Два пъти Magical Chest и два пъти Giant Chest. Ама не, че се съмнявам за друго. Просто така съм решил. Те скелетите намерят ли от светло? Приятели, чакай, че отгоре има някакви паяци скелети. Защото е тъмно, не ме разберете. Затова помнете се за мене и за клиповете ми, харесате и много ще ви впечатлят, казвам ви честно. Правя ще умрете от готиност. И на братовчет ми един път е направил клип с супер Magical Chest и той имаше 6000 пари на Clash Royale. След това от супер Magical Chest му се паднаха 7000. Защото не знам по каква причина му се паднаха толкова пари, ама не са ми се падали толкова неща. Сигурно му се падал много готина епик карти и много златни карти. Право, аз искам също да го имам, приятели, много трудно се пада. Ама много трудно. Да знаете, братовчет ми го ясни.
изясни при мене, като той ми го каза, защото как ще бъде лесно да вземеш един супер Magical Chest. Това е невъзможно. Така че, приятели, този хора трябва да се радвате от неговите клипове, защото той може да ви се разсърди, ако не гледате неговите клипове. Шегувам се, той е много мил. Това е на 9 години. И не е толкова трудно. Старание. Само малко старание. То всичко ще стане. Ми приятели, хора, т.е. как се дразя вече. Хора, защо правя барлога и ще пратя този клип в интернет. Гледайте ме всички. И гледайте клиповете на Бързовчетни. Но скотни, казвам ви честно. Сега ми трябва да подпиращи с отгоре, само че да мога да открия. Хора, малко се трудя, защото не мога да открия едно нещо. Открия го. Отгоре. Хора, то много готино, старание. Много беше годин клипа ви с карта, нали? Ако не са се впечатлили, няма значение, аз мога да правя и други клипове. Вижте, направо ви разбих. Приятели, чакайте, че тук малко ми е трудно. Хора, т.е. как много се побърквам. Хора... Чакайте, че пуснах едно такова. Хора, сега вижте тук какво съм направил. И вижте тук какво ще направя. Хора, много хубаво, нали? Ето, хора, сега пускам тук лекома, такова и такова. И това ми е барлогата, само че факли трябва. Ето така, това ми бъде хубавичко. Така. И хора, направо се бъдете за мен, защото от клипове са толкова хубави. И Бързовчет ми, че направо ще унемеете. На всички гледайте клиповете на също на един мой приятел, да ме наречем Денис. Сигурно го познавате. Трябва да го познавате, защото той си направил клип от 8 арена. Да, трябва да сте го чували, защото не знам. Хора, сега правя неща тук. Хора, тук ми е по-забавно, защото така мога да правя повече неща. Така правя по-бързо. Хора,
Не е много трудно, старание. Не е много хубаво, само много старание. Старание трябва, как за толкова голямо нещо няма да направиш едно старание. Вижте колко е готино тук. И от такова. Сега си лягам в моето червено хубаво легло. Както е цвета на Марти. И аз го обичам червеното. Но аз обичам Марти повече с нещата. И обичам повече мама и тати. Аз ги обичам повече от всичко. И Леля. А както знаете, до нови срещи. Абонирайте се за мен. До нови срещи. Бай!